Чернишка, Емилиан Станев, глава 9. Три дена подред при хората залагаше капана и всяка сутрин го намираше затворен. На четвъртата сутрин той донесе умрял петел и стара едноцевна пушка. Завърза петело с посъка на пушката и като я закрепи в скалата, така че долуто да сочи птицата, отиде си разгневен. През този ден гладът измъчваше най-силно Чернишка. Щом загуби надежда да отмести камъка, тя насочи вниманието си към дъното на кухината и откри пукнатината, през която беше излязъл димът. Тая пукнатина, широка колкото човешка педя, криволичеше нагоре в скалата, изпълнена с камъчета, гнили листа и пръст, навлечени от ветровете и дъжда. Лисицата започна да рови, изправена в тесния тунел. Отначало ровнето вървеше бързо, но когато краката й престанаха да се опират в дъното на пещерата, тя трябваше да се крепи у скалата с задните нозе. Това изтощаваше скоро и тя лягаше. После пак започваше да дращи с пукнатината. Понякога пред нея се изпречваше по-едър камък, залосен в тесния комин. Трябваха и часове да го откърти и да го събори долу. На четвъртата сутрин, когато при хората донесе петела, тя беше успяла да прокопае и изчисти половината от сепнатината и с цялото си същество усещаше близостта на външния свят, от който я отделяше само тънък и рохкав пласт земя. Тя чу познатите стъпки и легна в пещерата да следи движенията на приходата. Скоро мъртвата птица остана да лежи при входа и пак настъпи тишина. Гладът свиваше мъчително стомаха и но споменът за петела на Фукасинов и за онова рано утро беше се свързал завинаги с самия капан и в недоверчивия ум заседна нов страх. Дулото на пушката правеше той страх още по-силен и сега за нищо на света тя нямаше да се приближи до клопката. Все пак изкушението беше голямо, но тя побягна в дъното на пещерата, където веднага се залови да рови. През тая камъчетата се сипаха отгоре с леко шумолени. И скоро тя достигна тая част от пукнатината, дето последната извиваше под ъгъл. Тялото й се заклещи в скалата и дълго време не можеше да се измъкне. То се гърчи, задните й крака увисваха безпомощно и оставаха така, докато си почиваше. После пак започваха мъчителните усилия, пак се чуваше шумът на свличащата се пръст. Това продължи до полунощ. Тогава над скалата се подаде главата й, а малко по-късно се измъкна и тялото й. Беше измършавяла, изцяпана скала и с пръст. От изранените й крака течеше кръв. Над прохода тежеше студена глухота. Оттърсените от кита гори мрачно се чернееха. От никъде не идваше нито един звук, като че самата земя бе вкоченена от ледената декемврийска нощ. Само в дола, над който завършваха скалите, Чернишка долови и плачливи ромон на вода. Шащата я мъчеше не по-малко, отколкото гладът, и тя се повлече към водата, като оставаше зад себе си кървави следи. Снежната кора бе здрава и тя вървеше по нея без да потъва. Видя отдалече черното петно, дето снегът беше разтопен от топлинка. Някакво животно като сянка се понесе под срещния бряг. Това бе заек, дошъл да пасе трева край извора. Чернишка не му обърна никакво внимание, жаждата я гореше. Единственото й желание беше да се наложи с вода. Щом натопи езика си в изворчето, тя приклекна толкова остра бе насладата, която изпитваше от поглъщането на хладката вода, че по тялото й се разляе с немогваща слабост. Като се напи, устрани се под брега и легна. Дробовете й жадно поглъщаха студения въздух, миризмата на дима, с която бе напоена пещерата, още я измъчваше. Аз, Корнелия Николова, Кони прикъскочете. Ви напомням да се абонирате за канала, натискайки червения бутон дясно и да харесате клиповете с различни произведения за слушане. Може да оставите коментари какви произведения бихте желали да качвам, мнения, въпроси относно канала. Кони прикъскочет. Благодаря ви предварително за отделеното време. Започна да ближе раните по краката си.
Кръвта продължаваше да тече, пръстите я боляха. Тя стана и навлезе в мочура при кладенчето. Хладката вода облегчаваше болките. Стоеше с наведена глава и с провиснала опашка. От отсрещния бряг снежната кора заскърца. Върху белината на снега се очерта силуетът на заека, който се връщаше. Чернишка полека се свлече и легна, невидима сред калната земя. Заекът се спря на другия край на мочура. Разстоянието, което ги разделяше, не беше по-голямо от 5 крачки, но Чернишка не се решаваше да скочи. Така изминаха няколко минути. Заекът стоеше с свитна топка, само дългите му уши се разтваряха като ножици. Върху заснежения бряг се очертаваше нежното му придърбано тяло. Най-сетне той скочи в мочура и внимателно, сякаш се боеше да не се измокри, наведе се да пасе. Чернишка сви мускулите на задните си крака и схвърли тялото си напред. Заекът изпищя, когато зъбите й се забиха малко по-долу от врата му, тето се издигаха крехките плещи. Лисицата сключи челюстите си. Заекът връщеше и се мяташе, задните му крака го тласкаха като пружини. Беше едър и силен. Тя се опита да го хване за врата, но той се отскубна и се отправи по брега. Направи 2 грамани скока, взе преднина, но скоро се свлече надолу. Зъбите на лисицата бяха прекъснали вратните му артерии. Чернишка изяде цялата му предница. Останалата част отвлече в дола и там я зарови. Спеше и се, както никога. Тя тръгна нагоре из гората, влачайки изранените си крака. Решила да напусне скалите завинаги.